Здравейте! В тази тема ще се запознаем с елементите на лексикологията и различни видове речници. Съдържанието на презентацията включва същност на понятието лексикология, видове речници и тяхната употреба в начална училищна възраст, както и методически похвати за употреба на речници в процеса на обучение. Лексикологията в своята същност представлява дял от езикознанието, който изследва лексиката на езика и думата като речникова единица. В практически план учениците се запознават със значението на тази дума още в първи клас, когато преоткриват думите, с които си служат в своята практика и осмислят тяхното значение с помощта на учителя. Това се осъществява при изпълнение на различни познавателни задачи в процеса на обучение. В учебния план по български език и литература, ядро 4, социокултурна и езикова компетентност, също е посочено, че учениците трябва да могат да си служат с различни учебни речници. Във втори клас учениците се запознават с правописен и правоговорен речник, които дават описание на правилния говор и изказ, правилното ударение и особеностите при произношението на думите. Тук може да видите и снимка на страница от такъв речник. Друг тип речник, с който учениците се запознават в начална училищна възраст, е енциклопедичния. Той представлява научно-справочно издание, което обяснява предмети, понятия от природата и обществото, различни явления, области от технологията и науката. Енциклопедичните речници дават повече информация за важни местности, събития, градове и страни. Тук може да видите и снимка на електронен енциклопедичен речник на литературните термини, както и някои от изброените термини, като алегория, алюзия, анализ и други. В трети клас учениците вече се запознават и с тълковните речници, които показват употребата, значението, фонетичните и граматичните особености на думата. Друг тип речник, който също се въвежда в трети клас, е синонимния, който отразява синонимите на думата и в него думите са подредени по определена последователност, значение и смисъл. Методическите похвати, които позволяват употребата на речници в процеса на обучение, включват разпознаване, преобразуване на думи, съставяне на изречения и текст, тестови задачи, задачи за редактиране, както и различни задачи за работа по групи и други. Всички тези речници биха помогнали във висока степен за обогатяването на речника и езиковата култура на учениците още от най-ранна детска възраст. Благодаря ви за вниманието!